останахме, както започнахме с идеята за като първоначално беше нещо съвсем дребничко, като една компютърна зала в университета, където се събират студенти да имат някакви практически занимания. В последствие попаднах на концепцията Hacker Space, която е по-популярна на Запад. И съответно от това, което всъщност на Запад правят едно голямо физическо място, независимо от всякакви организации, където се събират всякакви дивни хора, IT предимно, но не само. От тази идея, която дори има възможността да постигна такова място в Австрия, в Виена, MetaLab се казва, се вдъхнових супер много да се учим такова нещо. И съответно малко по малко се борих за това, макар че повече от една година не успях да направя нищо съществено. Събирахме се в университета някакви хора, опитах се да създам някаква общност, но така че това е работен ден, следване в университета и така нататък и времето просто да се реши. В крайна краща трябваше да се вземат някакви решения, напуснах работа, известно време бях безработен, след това започнах на половин работен ден и взех да се фокусирам повече върху това. Почнах да събират повече хора, които да ми помагат. Заедно с последната помощ на старта фундацията зад гърба ми и лично на Валентин Алексиев. Нещата взеха да се случват и това лято реших, че е време вече да излезем на такова независимо място. И ето ни тук, срещу Хилтън, на Лозенец, на Пупа на София. 140 квадрата, нещо огромно, което може да побере страшно много хора заедно. И тук вече се случват всички тези неща, които не си искат да се случват, като примерно курсове, обучения, да си провеждаме лекции, workshop и така нататък. И въобще да творим заедно, без значение дали се познаваме или не, дали сме в една технология или в друга, дали сме в една фирма или сме безработни или фрилансери или в друга. Трима души или по-скоро 3 екипа тръгнаха да регистрират в тази среда 2-3 организации, които се събират и говорят за предприемачество, всички тези неща, които се случват. Много ти се говори на главата за предприемачество и в един момент ти сещаш, че правиш нещо, което обичаш да правиш и от това нещо можеш да правиш и пари и да развиеш някакъв бизнес. И съответно това е едно от нещата, които се случват. Друго е някои хора се намират работа, ако е това, което търсят. Четвърти се намират връзки с хора, с които да работят заедно като фриленсери, т.е. на свободна професия. Въобще всеки намира това, което търси. Защото общува с страшно много хора, среща с много различни хора. И именно това взаимодействие е най-продуктивно нещо. Що няма бира? Ако им хареса, добре дошли са. Тук не ограничаваме никого. Всеки може да дойде, да го види, ако му хареса да остане, да стане член, да идва най-редовно, да направи лекция или цял курс, ако поиска. Тук даваме свобода на хората да се изявяват. Било то някакви постоянни спонсори или каквото и да било. И ако успеем с членски внос и някакви други дреболийки да го докараме на някакъв стабилен модел, ще бъде супер. Не пречи да се преборим и за някой проект, с който да подобрим средата, но това ще бъде в последствие.